Как да забрави човек тая църква, която има такъв амвон? Да започна от това. Искам да ви кажа, че сте единствената евангелска църква в България, която притежава толкова високо издигнат амвон. На всичко отгоре откривам всеки път, че става малко по-висок от предния път, но това са лични впечатления, такива някакви. Изключително много се радвам, винаги когато идвам между вас, поради много причини. Най-напред все пак да отдадеме чест на историята. Вашата църква е първата наша баптистка църква в България, което има значение. Тук в тая стаечка имате наредени портретите на всички, които са били пастири, и има няколко души, които аз все още познавам. Ама се съмнявам дали има някой друг вече, който да се сеща и да е познавал тези хора. Тъй, че историята, за това ще кажа после нещо повече, историята на вашата църква е много важна и е част дори и от моя живот. Много се радвам, че тук има хора и от други наши църкви. Наистина сте в центъра, казанлъчани, какво да ви правиме. А много ме зарадваха тези младежи от Варна, защото имам честа да ги познавам от миналия век още, когато наистина бяха младежи, и трудно е да ви обясня какъв беше на времето хорът на Варненската църква. С този хор са обикаляли цялата ни страна. За съжаление, нямаме вече почти такива хорове, които да ни радват със своята музика, но те са запазили част от тази традиция, която има своето значение. Тъй, казвам, че с вашата църква сме свързани по много различни начини, защото църквата ви има много богата, много динамична история. Има и времена, когато нямаше църква. Почти. Затова сме благодарни на Бога и аз се радвам лично, да не говорим, че с семейство Гърдеви имаме също много дългогодишно приятелство и познанство. До тук с тази встъпителна част, но искам да ви уверя в това, че се вълнувам винаги с много приятно, когато идвам и когато няма лоши поводи, защото не винаги човек може да се радва. Сега ще ви помоля да се изправите, за да чуеме думите на Божието Слово. Ще прочета няколко стиха от посланието на апостол Павел към римляните. Главата е 8, от 31 стих до края. Римляни, 8 глава, 31 стих. И така, какво да кажем за това, което е изброил преди това апостолът? Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Онзи, който не пожали своя син, но го предаде за всички ни, как няма да ни подари заедно с него и всичко? Кой ще обвини Божиите избрани? Бог ли, който ги оправдава? Кой е онзи, който ще ги осъжда? Христос Исус ли, който умря, а при това и беше възкресен от мъртвите? Който е от дясната страна на Бога и който ходатайства за нас? Кой ще ни отлъчи от Христовата любов? Скръб или притеснение, гонение или глад, голота, беда или меч? Защото, както е писано, убивани сме заради Тебе цял ден, смятани сме като овце за клане. Не,
Във всичко това ставаме повече от победители чрез този, който ни е възлюбил. Понеже съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито сегашното, нито бъдещето, нито сили, нито височина, нито дълбочина, нито кое и да било друго създание ще може да ни отлъчи от Божията любов, която е в Христос Исус, нашият Господ. Амин. Святи Отче, благодарни сме Ти за това, че ни подаряваш този неделен ден и този час да бъдем тук на това място, място, което Ти си благословил, което продължаваш да благославяш и където Ти показваш Твоята чудна милост и любов към всеки един от нас. Господи Боже, благослови ни днес чрез Твоето Слово, което е източникът на вечния живот за нас. Молиме Те, благослови ни чрез Твоето свято присъствие. Благослови ни чрез Твоят Святи Дух, който да съживи, да оживи вярата ни, сърцата ни, душите ни, надеждите ни. Молиме Те, Господи, благослови всички, които са тука. Молиме Те за болните от тази църква и за всички други болни, за които ние се молиме. Молиме Те, благослови църквите си и народа си за слава на чудното си име. Амин. Нека вземем местото си. За това, което искам да ви кажа и за този текст, който избрах да прочета за Божията любов, ме вдъхновиха две деца от Разград. Съвсем наскоро чух едно интервю с по-голямото момиченце на 16 години, което пише стихове, пише ги от 11 годишна възраст. И във връзка с това беше интервюто и по радиото, но особеното, което веднага споменаха, е, че тя страда от последствията на церебрална пареза. Знаете, това е един вид болест с различни увреждания, най-често на двигателната система, на краката, може и на ръцете. При нея очевидно, че беше в краката. Зададоха и въпрос, как си издържала на тези 8 операции. Минала е през 8 операции, за да поправят нещо, което могат. Тя отговори с мама. Мама беше до мене. След това и зададоха въпрос за нейното братче. Оказа се, че има братче на 9 години, което също е увредено от церебрална пареза и на всичко отгоре има епилепсия. Един изключително тежък случай. Затова се възползвах от възможността, свързах се с нейната майка и поисках, изпратиха ми последната от нейните книжки. 3 книжки с поезия е публикувала досега. И като прочетох стиховете и се възхитих на това, че това момиче има дух, има сърце, мисли и за другите, особено за тези, в болницата се е срещала с много като нея, които страдат като нея, но пише много, така казват напоследък, позитивно, много положително, много насърчително и очевидно има един чудесен характер. Едно от стихчетата, последната си избирка, посвещава на братчето си. Ще цитирам няколко стиха от него. Така пише за брат си. Това същество е толкова добро, като него няма второ. Безстрашно е, с книжен меч в ръка, то излъчва доброта. Защитава ме и в радост, и в беда.
Сърцето му топти, топти дълбоко, а любовта му се простира на широко. Иска ми се да го накарам да полети на високо. На как ще полети, като е с увредени крака. Веднъж то ми рече, како ти си най-добрата сестра на света. Винаги ще съм до тебе да те защитя. Той ще я защитава. Каза ми го ей така от все сърце и протегна двете си ръце. И след това тя му отговаря, че когато той е в труден момент, тя винаги ще го защитава, никога няма да го предаде и да го остави сам. Бях наистина трогнат, защото и двете деца са с увреждания, а показват такава любов един към друг. Та, изниква въпросът откъде идва любовта. Този предмет ви е много добре познат. Учените ни казват, че се е появила хей така случайно в хода на еволюцията. Маймуната, от която сме произлезли, случайно заобичала малкото си и предала това чувство и на нас, човеците. Еволюцията обяснява всичко. Мога много да говоря за проблемите, които науката среща в своите обяснения, но ние не вярваме в това. И ние вярваме в това, което пише в нашата книга Библията. Думите, с които Библията започва, са много ясни. В началото Бог създаде небето и земята. Първите думи в тази свята книга. Ама отговарят ли, ние отхвърляме идеята за творец. Какъв творец? Ние сме материалисти. А кой тогава? Кой е бил в началото? Кой е създал всичко? Ние с вас вярваме, че в началото беше Бог. В началото на всичко, на целия свят, на Слънчевата система, на Земята, на живота и на нас, хората. И тук искам да хвърля мост към нашия текст в Римляни 8 глава, където под заглавието на този текст гласи силата на Божията любов. В началото на всичко стои Бог. И Бог е в началото на любовта, това е моята теза, а това е и учението на Божието Слово. Чрез Него е станало всичко и нищо не е станало и не съществува без Него. Значи и любовта е от Него и започва с Него, включително и любовта между това братче и сестриче, за които ви споменах от град Разград. И двамата с физически недък. Какво е любовта? Няколко думи, този предмет е много широк. Знаете, световната литература не стига, за да изборим. Аз искам да кажа само няколко неща. Любовта не е материя. Значи има духовна същност. Безспорно всички знаеме, любовта е емоция, е усещане. Аз не ви представям теории, а Божието Слово. И най-напред искам да подчертая това, което всички знаеме. Любовта е част от семейството. С нея започва семейството. Тя е кръвното родство. Защо майката обича толкова предано малкото си бебе, та той е причинил такива физически болки при раждането? Раждането е един процес, който може
да коства живота. Ужасен, тежък, страшен процес. Ние имахме в нашата Пловдивска църква един случай, където една майка почина при раждане, независимо от това, че мъжът ѝ е лекар и цялата болница се стече, за да помогне при раждането, но майката си отиде, а детето остана. Та, питам, защо майката толкова обича това дете, би трябвало да го мрази? Причинило ѝ е толкова физическа болка, толкова страх, даже опасност да умре. На всичко отгоре, когато се роди, то е и грозно. Нека да ви кажа, това бяха моите лични впечатления от моите деца при след раждането. Какво намира в него, та го обича толкова много и не може да се отдалечи от него и го храни, и го къпе, а то само плаче. Защо просто не го захвърли да се отърве от него и да си живее като царица? Това, тук има обаче нещо неестествено. В началото Бог създаде небето, земята и човека и любовта. Любовта започва от Бога. Това искам дебело да го подчертая и да го запомниме. Ние с вас живееме сега във време на война. Учат децата в училище за Първата световна война, за Втората световна война. Сега няма нужда вече да учат, а някои го научават от непосредствена близост. В много от нашите църкви имаме украинци, бежанци и майки, и деца. И радваме се за това, защото се грижат хората за тях. Та всички знаеме, всички разбираме какво е войната. Ние всъщност, българите, малко разбираме, но поне научаваме какво означава войната, а тя не е далече от нас. Войната означава разрушаване. И това е дело на една друга сила, също духовна сила, която иска да разруши всичко. И жилищата на хората, и сградите, и всичко. И да убие, да разруши и погуби човешки живот, който също е творение на Бога. Две ужасни сили се срещат на бойното поле в днешния ден, в днешно време, и това са духовни сили. И другата сила е този, за когото пяхме тази сутрин и който е дал началото, силата на любовта. Та какво още е любов? Само няколко бегли думи искам да кажа, защото това е един изключително огромен, широк, неизчерпаем обект. Любовта е даване от даване. След това любовта е жертва. И още смисъл на живот. И още тя е бъдеще, тя е и вечност. А също така, и това го знаят най-вече майките, ма и родителите го учат, и търпение. Няколко думи само искам да ви кажа. Даване. Питайте всеки родител. Колко е стойността? Може ли в цифри да ми кажете, за да отгледате едно единствено дете, ами ако са повече, и колко ще ви се плати?
И кога ще консумирате, нали, това, което сте вложили, та да ви донесе обратно дивиденти? И как ще ги изчислите тези дивиденти, знаете ли? И каква е гаранцията въобще, че ще има възвръщаемост? Нали, във всеки проект трябва да има възвръщаемост. Кога ще ви се върне? Защо давате тогава? Даваме от цяло сърце, не от малко, от цяло сърце. Любовта е жертва и искам да кажа, че това е най-силното, може би. Защо Авраам е останал в историята на вярата, на Библията? Защото Авраам се превърна в един прообраз на жертвата, беше готов да пожертва и сина си заради своята вяра, но не му се наложи. Но има един, който пожертва сина си. Всъщност, центъра на нашата вяра, смисълът на нашата вяра е в тази жертва, да ви го повтарям ли това? Защото Бог толкова възлюби света, тото даде своят единороден син. Живота на родителите и на всяка майка особено е жертва. Много жертва. Без оплакване, без искане на възвръщаемост или обратно заплащане. Жертва без край. И нашият текст на апостол Павел в посланието към римляните говори за тази жертва. Бог даде, пожертва своя син и казва как не ще ни даде с тази любов и всичко друго, от което се нуждаеме. Казах, любовта е още търпение. Помните ли тази история на блудния син, която разказа Исус, и неговия баща? Бащата, който го чакаше. Очакваше го с търпение. Очакваше, че ще дойде един момент, когато сина му ще каже: ще стана да отида при баща си. Мисля, че всички познаваме много добре тази част от собствения си опит. Любовта е и вечност, защото спомена се тук вече, говорим и вярваме в Божие царство. Говорим и вярваме, че има вечен живот и че това ще бъде царството на любовта. Най-голямата трагедия на човечеството, коя е? Коя е най-голямата нужда и нашата най-голяма нужда днес? Сигурен съм, че много ще кажат мир. Трябва ни мир. На човечеството му трябва мир и на нас ни трябва мир. Други ще ни кажат, трябват ни ресурси за отопление. С какво ще се отопляваме тази зима? Как ще решиме въпроса с енергийните ресурси? Ми трябват ни и финанси, защото има и финансова криза. Аз ще си позволя да кажа, че най-голямата нужда е от любов. Най-голямата нужда на отделния човек, на малкото дете, без то да я знае, без то да я формулира, то плаче. Нуждата от любов и стая нужда оставяме. Погледнете на българското общество днеска. Погледнете на разбирателството в кавички между отделните слоеве на обществото, на партиите, на управляващите. Една борба, една битка, една агресивност. И добре, че това не е само в нашата страна, това е навсякъде по света. Затова аз бих казал, че най-голямата трагедия е липсата на любов. И ще разбереме, че не съм голословен, като казвам това,
Знаете ли какво става в семейството? В семейството, което започва обикновено с много любов, много нетърпение, когато любовта се изпари и изчезне. Каква е драмата на едно семейство, когато влезеш и усетиш, че има празнота вътре? Има членове на семейството, ама нещо важно, нещо много съществено липсва, и това, което липсва, не са парите, нека ви кажа. Най-богатите семейства в света вземат, че се развеждат. Тая празнота ги поразява и се хвалят с това, че техният развод е бил най-богатият, най-много пари са дали по адвокати в света. Най-богатите хора били дали най-много пари за адвокати при развод. Празнотата в семейството. И ще отида по-нататък и ще кажа празнотата в църквата. Това е нещо, което много ни засяга. Има църкви, в които като влезеш, имаш същото усещане, както в празното семейство. Църква има, песни има, инструменти има, ма нещо много съществено, нещо дълбоко, не знам как да го кажа, как да го определя. И съм щастлив, че когато човек влезе в Казанлъшката църква, няма такова, никога не съм имал такова усещане. Тази искрица, тази връзка, откъде идва? И не идва от пастира, не идва от ръководителите, защото любовта идва отгоре. Но трябва само да си отворим сърцата за нея и Бог да ни помогне, да ни даде да имаме повече църкви пълни с любов. Църкви горещи. Църкви, в които любовта да се усеща и дори да няма нужда да се изтъква, да се пее, тя е там, тя съществува, ще я попипате с цялото си същество, ще разберете да имаме църкви, в които любовта да се усеща и ние да живееме в една такава общност. Това е благословена църква. Не е най-богатата църква, най-хубавата катедрала. Какви катедрали има, какви стъклописи, каква украса, какво... Ама празно. Ама сухо. Ама нещо съществено по същество липсва. Бог да ни помогне да не допуснем това. И ако продължа по-нататък, вие виждате какво значи обществото, какво значи едно предприятие, в което всички воюват един с друг, какво значи една държава, в която всички воюват един с друг, какво значи един континент, където държавите са настръхнали и използват всякакъв вид оръжие да се унищожават помежду си. Ние, човеците, имаме нужда от това, което е дадено, което е създадено от Бога в човешкото сърце, което Той ни дава. Любов и разбирателство. За това светът е нещастен. Не защото няма достатъчно енергийни ресурси или умни хора, или технологии, или роботи, или каквото и да искате. И интернет. Има интернет, ама любовта я няма. Човекът продължава да бъде жаден, да гладува и да жадува за любов. И искам да посоча, да обърна внимание върху един съществен елемент – изобилието на любовта, което не идва с парите, не идва с чудесната обстановка, с възможности, тя идва с сърцето. И ще се върна към това, с което започнах – любовта към увредените, любовта към болните, любовта към страдащите. Тук, недалече от Казанлък, има
едно селище, казва се Бузовград. Знаете ли го? Там сме ходили много пъти и аз съм щастлив и благодарен да го кажа, че вашата църква работеше там. Има сиропиталище, не знам дали още съществува, сиропиталище за увредени деца, за много увредени деца, стотици увредени деца. Така казвам, вашата църква много активно работеше, тя работеше вашата църква и в едно друго сиропиталище за глухи деца, деца с увреден слух и още много и много. Благодарни сме на Бога за това, което вие правихте. Искам да ви кажа, че в България имаше и продължава да има десетки сиропиталища за увредени деца. Да си увреден не е лесно в никое семейство, в родители да имаш, но когато родителите са те изхвърлили, защото не изглеждаш добре, защото ръчичката ти крива или крачето ти криво, тех им трябват хубави, здрави такива юначни деца и пълни сиропиталища с увредени деца. И нека ви кажа, че някои от тези увредени деца не можех да ги гледам, защото има всякакви, има и психически деца. Но искам да ви кажа, освен за вашата работа и вашето участие, за работата на една жена от нашата църква в София, няма да й казвам името, защото не е важно. Тя има специалност работа с увредени деца. Но освен, че има такава специалност, тя има сърце. И тя е била много пъти във всички тези сиропиталища и аз и ние сме я придружавали много пъти. И съм виждал как тя се спуска към всеко едно. Иска всеко едно да прегърне, да погали, да пипне, да усети. И много интересно, че децата имат някакъв усет. Когато се появиме в некое сиропиталище, в тима има някой път 15-20 души, които придружават, всички деца почват да викат нейното име, малкото име, всяко едно, и всички тичат при нея, всяко иска да я хване и ако може и тя да го погали. Интересно откъде имат децата такъв усет за това кой ги обича и кой не. Та, любовта се проявява най-много и нека да кажа, това е Божията любов и там е нейната сила. Не към олимпийските шампиони, не към носителите на рекорди по вдигане на тежести, по плуване, които са така от всякъде. И имаме тук също шампиони между нас. Някои в гимнастиката бяха шампиони на времето, ама сега вече не са с годините. А любовта, а Божията любов се проявява най-много към отхвърлените, към изоставените, към болните, към страдащите, към тези, които никой не иска да види и да погледне. Там е силата на Божията любов и там е нейното изобилие, когато можем там да я покажем. Четете произведенията на Шекспир, цялата световна литература е пълна с доказателства за това, че музиката, че всяко едно изкуство говори за любовта. Ако отидете в катедралата Свети Петър във Ватикана, най-красивата скулптура вътре е на Микеланджело, световно известен скулптор, и представлява статуя на Дева Мария, която поема тялото на Исус Христос от кръста, снемането от кръста. Статуята е голяма, статуята е великолепна, защото е изработена от бял мрамор и всичко е направено красиво. Но всъщност реалността, когато Исус е бил свален от кръста, е грозна, е ужасна.
не е от бял мрамор. Но и там майката сигурно е попипала тялото на своя син. Силата на Божията любов е към трудните, ужасните, грозните места в нашия живот. Там се проявява силата на Божията любов. И с това искам да завърша, защото думите на апостол Павел са: какво може нас да ни раздели, да ни отлъчи от Божията любов и от нейната сила? Какво може да ни отлъчи? Отлъчи е много сериозна богословска дума такава, но е много страшна. Какво може да ни раздели насилствено от Божията любов? И апостол Павел споменава две групи от предмети. И първата в този текст, който ви прочетох, е: кой ще ни отлъчи от Христовата любов? Скръб или притеснение, гонение или глад, голота, беда или меч? Всичките са ужасни думи и всички знаеме, че болките, че болестите, че трудностите, че неприятностите, че преследванията, където ги има, меч или немотията, голота, всички тези неща правят колосални опити да ни демонстрират: Бог няма. Няма кой да се погрижи за тебе, няма кой да се погрижи за вас. Това са силите. Това е първата част от нещата, от силите, които искат да ни отлъчат, да ни разделят, да ни докажат, че Господ го няма, защото ни е забравил и изоставил. И след това споменава една втора група от неща, които аз бих нарекал ужаси, понеже съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито сегашното, нито бъдещето, нито сили, нито височини, нито дълбочини, нито кое и да било друго създание ще може да ни отлъчи от Божията любов, която е в Христос Исус. Вярвате ли го това? Вярваме ли го? Убедени ли сме в това? И нека да ви дам и един пример, защо аз съм убеден, че тези думи са верни. Защото има време, когато ние мислиме, че не са верни. В една от вашите песни, които изпяхте, аз не я познавам, но ми хареса много, ще дойде време, когато върховете ще се сгромолясат и крепостите ще паднат, но Бог, но Той остава. И идват такива моменти, Павел ги описва като ужаси тука, когато почвата под нозете ни изчезва. И за мен едно от доказателствата е вашата църква точно. Църквата в Казанлък. Защото имаше време, когато нас ни се струваше, че Бог ни е забравил, че Бог ви е забравил. И всички сили се бяха устремили срещу вас. И тези, които бяха противници на Божието Слово, тържествуваха. Няма църква, няма пастир, няма нищо. Имаше тук само съборетини. Затова всеки път влизам с удивление, защото това, което виждам, и най-вече хората, които виждам, живите хора, живите свидетели, са едно истинско доказателство, че нищо не може да ни отлъчи от Божията любов в Христос Исус. Вие, историята на вашата църква е едно доказателство, че тези думи на Божието Слово са верни. Нищо! Ама има време, когато ние мислехме, нещата са свършили, нещата са приключили. Ами такава е историята на други от нашите църкви. Варненската църква, нея трябваше да я съборят пак цялата.
И тържествуваха тогава, защото няма кой да ги защити, няма кой да застане на тяхна страна. Затова казвам, Павел изброява тук поредица от ужаси, нито ангели, нито бъдещето, нито сили, нито височини. Ама казва, нищо не може да ви отлъчи от Божията любов. И искам ние днеска да си излеземе от тук с тази убеденост, с тази вяра, че нищо не може да ни раздели нас като личности, защото идват болести, изпитания, страдания, голота, меч, казва апостол Павел, които искат да ни покажат. Бог го няма, Бог ни е забравил, ние сме сами, няма кой да застане на наша страна, да се застъпи за нас. Но смисълът на този текст е нищо. Под небето и над небето, и в бъдещето, и в миналото, и долу в дълбините, няма нищо, което да може да унищожи Божията любов към нас. Обикновените хора, обикновените вярващи, страдащите, болните, забравените, изоставените, сираците, загиващите в бомбоубежищата сега, когато падат бомби. Нищо не може да ви лиши, да ни лиши от Божията любов, която е в Христос Исус. И аз като гледам и като знам историята на вашите църкви, на много от нашите църкви и общества, мога да кажа с твърда убеденост, Божието Слово е вярно. Божието Слово не е измислица. Божието Слово не е манипулация. Божието Слово е истина и живот и сила. И по-голямата сила и силата, която стои зад това, е Божията любов към всеки един от нас. Затова моят въпрос е, ние каква църква сме? И каква църква ще бъдем? И какви вярващи ще бъдем? Ще бъдем ли носители? Ще позволим ли Божията любов да влезе в сърцето и в душата ни и да произведе нещо добро, нещо хубаво? Дори една песен да е само, или хваление, или прослава на Божието име, или благодарност. Нищо не може да ни отлъчи, нищо не може да ни отнеме, нито глад, нито голота, нито болести, нито притеснение, нито меч, нито ангели, нито дяволи, нито бъдещето, нито настоящето, нито някоя друга сила, защото над всичко това стои Божията любов, изляна към нас. В Христос Исус, който пожертва живота си за всеки един от нас, Бог да ни благослови. Амин.